който ми стана от торент. Вижте, тегля се Fraps и ще се тегли. Трябва да чакам колко трябва да чакам, че да се изтегли. Ето вижте преди 9 минути. И ще да се тегли. Това е много тъпо. Пишете в коментарите да видя коя версия Fraps да се изтегля, че да не ми лаги. Ако знаете коя версия Fraps да се изтегля, коя да не е така както става, моля пишете. Моля. И служите по един абонамент, бе хора. Виж, чакайте, ще ви кажа колко абонамента има. Това не е много, нали? И така пак казвам, моля, кажете ми коя версия Fraps да се изтегля, защото видеото не става хубави. И това беше. Хайде, чао!